Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Сега ще се спра на въпрос, който изпратил Пламен Киров, който пита как се задвижват задните колела в болидите с диференциал или с нещо друго и възможно ли е въздействието на пилота върху работата на диференциала, промяната на баланса на спирачките и изобщо колко настройки може да прави пилота в хода на всяка една обиколка. Значи автомобилите в формулата използват едни изключително авангардни диференциали за задвижване на задните колела, като пилота има пряко въздействие върху начин на работа на тези диференциали, като в рамките на една обиколка, дори преди конкретни завои се променя характеристиката на диференциала чрез бутон, който се намира при повечето автомобили в формулата под палеца на пилота, както държи вулана с буквално едно движение, то успява да промени стегнатостта на диференциала при влизане, след това при излизане от завоя. Иначе баланса между спирачното усилие на предния и на задния мост се променя с един от основните бутони върху вулана и пилотите също така често пъти използват и тази промяна на баланса по няколко причини. Първо, износването на гумите и след това генерирането на определено по-голямо количество енергия, примерно в батериите, за да се подпомага движението им при излизането на старт-финалните прави, да речем при някаква предстояща атака или при някаква промяна в условията. Говорих си, например, с Валтери Ботас, той ми разказваше, че при атака при изпреварване на друг състезател много внимателно се съобразява с това каква кола има срещу себе си, как тя може да генерира енергия, какво той трябва да направи. Всичко това пилотът трябва да го съобрази. Иначе в модерната Формула 1 наистина пред състезателя има неизброим брой възможности, които той да използва в работата на колата си. Включително в богатството на смесите в двигателя, чрез тези огромни бутони може да се променя режима на работа на мотора. Трябва да се съобразява всеки пилот с това, че горивото от 100 кг трябва да му стигне за състезанието. Трябва да мисли за това, че примерно в конкретната ситуация трябва да пази повече гумите, трябва да намали натоварването примерно върху задните гуми. Пак може това да стане чрез промяна и на работата на диференциала, и на работата на спирачките. Тъй, че много е сложно, много е интересно всичко, което пилота има под така. Има възможност да променя в работата на движението на колата си. Смяната на предавките, избора на различен режим на двигателя също е нещо, което всеки би могъл да променя в хода на всяка една обиколка. 12 са режимите на работа на мотора, примерно само за сухо. Когато на пистата е мокро, всичко това се променя и влиза в една нова програма за управление, която е работа на колата върху мокра настилка. Така че наистина е много по-трудно да се кара един съвременен болид от Формула 1, отколкото състезателна кола, от която и да е друго време. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.